Здравейте! Започва поредната ни телевизионна среща в предаването "Здравето в кадър". Над 200 офталмолози от цялата страна проследиха уникална технология за премахване на перде. Съвършената операция на катаракта беше направена с фемтосекунден лазер. Това е така нареченият златен стандарт в офталмологията. Най-добрият начин, по който тази операция се прави в света. Операционната на бъдещето е уникална с това, че в нея най-важните етапи за цялостният изход на операцията се извършват от изкуствен интелект. През 2014 година в света са извършени 19 милиона операции на катаракта. Това прави операцията не най-честата само очна операция, а най-често извършваната операция по принцип в медицината. До 2020 година се очаква операциите на катаракта да станат повече от 30 милиона годишно, говорим. И тъй като тази операция е най-честа и тя засяга най-финната очна структура окото, тя трябва да бъде изключително прецизна и точна, за да можем да осигурим на нашите пациенти комфорта и качеството на живот, респективно качеството на зрението. Това нещо се случва с една серия от оперативна техника, която ни включва само един апарат. Ние акцентираме на фемтосекундния лазер, който ще обясня след малко какво означава, но операционната на бъдещето включва 4 взаимно свързани звена. Най-важната част в една операция е добрата визуализация. Добре хирурга да гледа оперативното поле. Това се осъществява с първия апарат, операционния микроскоп. Втория апарат е това, което Юлия спомена, диагностичния модул. Той се нарича система Verion, с помощта на която ние можем изключително точно и прецизно да изчислим предоперативно каква вътреочна леща да имплантираме на пациента. Отварям една скоба и казвам, че катарактната хирургия по-настоящем не е само хирургия на пердето или катарактата, а катарактно-рефрактивна хирургия. Тоест, чрез тази леща ние махаме, освен пердето, и редица оптически несъвършенства на окото. Тоест, нужда от очила. Късогледство, далекогледство, астигматизъм също могат да се премахнат. И през биопията, най-важното, старческото далекогледство, вследствие на което един пациент наистина може да има качество на живот, като гледа почти с младежки очи света вече и в напреднала възраст. Този диагностичен модул Verion има друг модул, който се намира в операционната. Той пък ни помага за правилното позициониране на лещата по време на самата операция. Това, което сме диагностицирали, да стане точно така. Третият апарат в тая система се нарича Центурион. Това е така наречената факомашина, известна е от миналата година, защото ние тогава публикувахме как един месец след световната премиера започнахме да работим с този апарат. Той с помощта на ултразвук ни помага да отстраним вече извършените с лазера фрагменти на лещата и да имплантираме новата леща. И накрая черешката на тортата, както ви казах, фемтосекундния лазер. Много малко клиники в света могат да си позволят да работят с такава техника. Фемтосекунден лазер, за да поясня, идва от думата фемтосекунда, което означава 1 по 10 на минус 15 части от секундата. Може да си представите колко кратко е въздействието на този лазер и за такива кратки импулси лазера успява с изключителна прецизност да ни помогне да извършим роговичните разрези, първите части на операцията, които се наричат капсулорексис и фрагментирането на ядрото. Тези всички неща са много важни, защото с досегашните методи, ултразвукови, имахме някои увреждащи въздействия на физичните фактори върху окото. Ултразвука можеше да доведе до един отток на роговицата в първите постоперативни дни. Ако това нещо се елиминира и се направи с лазера, ние нямаме тези усложнения. Пациента много бързо се възстановява и много по-бързо се връща към
ежедневните си житейски или служебни задължения. Това нещо, след като се извърши от лазера, хирурга продължава операцията с отстраняване на фрагментите на леща и имплантиране на леща. Като времетраене, процедурата не е реално по-бърза, защото ние сме достигнали почти максималната скорост на извършване на операцията. Тя е около 5-6 минути. Първата част на операцията продължава 2-3 минути и втората 2-3 минути. Безспорен факт е, че колкото по-малко лекара се намества в човешкия организъм, толкова по-успешна е операцията. Но ние не постигаме по-голяма скорост с фемтосекундния лазер, а постигаме по-голяма прецизност. Значи, качеството на операцията и бързата зрителна рехабилитация, както ние наричаме възстановяване на пациента, се осигурява, като ние не използваме нито пълна, нито дори частична опойка. Значи, ние използваме така наречената капелна анестезия, т.е. поставяме в окото капки и следствие на тези капки, които са достатъчно силни, така да кажем, за да осигурят комфорта на пациента, той не усеща нищо. Нашия пациент е в пълно съзнание. Ние си комуникираме с него по време на операцията, разговаряме. Той във всеки един момент може да каже, че иска нещо. Примерно, че нещо го е заболяло или засърбяло, така че ние може да се намесим с още капки или с нещо успокоително, което можем да му дадем. Но пациента практически е без опойка по време на тази процедура. Това, което пациента реално вижда, е светлина. Значи светлината на апаратите, с които ние работим. По време на поставяне на пациента под лазера, той вижда няколко бели светлини и една червена мигаща, където трябва да бъде насочен неговия поглед. В следващия момент тези светлини променят своят цвят. По време на операцията пациентите са ми разказвали как виждат изключително красиви цветове. И нищо повече. Не се виждат операционните инструменти. Пациентите виждат само светлина, която, когато премахнем лещата, се разлага на съставните си части, така че те виждат зелени, сини, червени, ярки цветове. Съвършената операция на катаракта беше извършена на живо върху двама пациенти. Всяка от интервенциите продължи около 10 минути. Заедно с отстраняването на пердето вече е възможно и решаване на рефрактивни проблеми, корекция на далекогледство и късогледство, както и астигматизъм. Те са, така да се каже, представителна извадка на това, което правим. Първият пациент е 46 годишен, млад мъж за нашите операции, инженер по професия, на който ще извършим двуочна хирургия едновременно. Правим операции на двете очи. На този пациент ще имплантираме така наречените мултифокални лещи, с които той ще може да гледа добре надалече, наблизо, на средно, на всички разстояния. Тъй като той е в трудоспособна възраст и му е необходимо зрение навсякъде без очила. Вторият ни пациент е също мъж, 77 годишен, на който вече сме направили операция на едното око, сега ще направим операция на второто око и той е пък показателен за възрастните пациенти, които имат по-напреднало перде и в същевременно не такива високи изисквания за близкото зрение, затова на него ще имплантираме леща, с която ще вижда надалече, а ще чете с очила. С абсолютна сигурност мога да кажа, че качествената операция, за която говорим, към която се стремим, гарантира, че този пациент никога повече няма да има перде. Разбира се, болестите в човешкото око са стотици и хиляди и всеки може да се разболее от нещо друго, но повече перде няма да развие. Ако ме питате за така наречените рефрактивни резултати или с други думи, дали няма да се появи някаква нужда от очила, съответно и това нещо няма да се случи, след като коригираме точно диоптрите.
По данни на Световната здравна организация, катарактата е главна причина за загуба на зрението при хора над 55 годишна възраст. Първите симптоми включват замъглено или размазано зрение, избледняване на цветовете, ярки отблясъци, чести смени на очилата или контактните лещи. За съжаление обаче, подмладяването се констатира и при това очно заболяване. Неясни са факторите за развитие на ПРД. Това, което е доказано, е единствено увеличения радиоактивен фон в средата, която нас заобикаля, т.е. радиацията, за подмладяване на възрастта на катарактата. Например, рентгенолозите много по-рано развиват катаракти. Другия фактор е слънчевата активност и с отваряне на озоновата дупка в атмосферата също се увеличава броя на заболелите от катаракта и се подмладява възрастта. Аз мисля, че ако се открият всички фактори за развитието на пердето, може медицината да се развие до степен такава, че да не се извършват операция, да се профилактира образуването. Но за сега, тъй като видяхте каква е честотата, казах ви, споменах ви, единственият фактор, единственият начин на лечение е оперативния. Първия въпрос, най-младия пациент е бебенце. Ние оперираме и деца, които имат вродени катаракти. Мисля, че на възраст около 3-4 месеца беше това бебе. Мога да ви кажа и за най-стария пациент, който оперирахме съвсем скоро, жена на 102 години. Откъде? От Ямбол. От Ямбол, която, значи, искам да кажа, че независимо от възрастта, аз така съм се интересувал и съм питал хората и отговор е един ден да ми остава доктори, но да виждам е изключително важно за мене. Вирусните заболявания действат по различни механизми на здравето на човека. Вирусите изтощават имунната система на организма, унищожават клетките, в които се развиват, а могат да предизвикат и тежки автоимунни процеси. Доктор Червенкова, отмина ли сезонът на грипа? Да, може да се каже, че вече отмина. По принцип, както всяка година, пика около края на януари, февруари. Обикновено тогава е пика точно на грипната епидемия. През другото време, естествено, има и други вируси, но не от групата на грипния вирус. Със сигурност обаче сезона на вирусите не е отминал. Сега с промяната на времето, като че ли отново се активират. Кои са най-честите инфекции, които са характерни сега за този пролетен период и промяната на времето? За пролетния сезон и пролетно-летния са характерни също парагрипните вируси, риновирусите, ентеровирусите, които освен респираторния тракт засягат и гастроинтестиналния. Протичат с оплаквания както от дихателната система, така и от стомашно-чревния тракт. Протичат двуфазно, с 2 пика. Така. Децата като че ли се оказват най-податливи на такъв тип вирусни инфекции. Защо е добре да не се прилага самолечение вкъщи от родителите и кога е наложително да се потърси лекарска помощ? Лекарска помощ може да се потърси веднага при първите оплаквания. Не е желателно самолечение, особено антибиотично, тъй като в по-голямата част от случаите инфекциите са чисто вирусни. След 4-5 ден, ако персистира фибрилитета, интоксикацията и симптомите, тогава вече при всички случаи е задължително да се потърси лекарска помощ и евентуално да се обмисли настъпило бактериално усложнение, което налага антибиотично лечение. Кои са най-честите усложнения след прекарани грипни епидемии или пък последващи сега вирусни? Да. Усложненията са най-често от страна на дихателната система. Много често при по-големите деца са от страна на горните дихателни пътища, синузити, отити,
При по-малките често се наблюдават бронхити, бронхопневмонии. При кърмачетата и децата до 2 години така наречения бронхиолит, който протича по-тежко. При астматично болните деца настъпва обостряне на астмата. И това са от страна на дихателната система, иначе вирусите дават и други осложнения от страна на нервната система, менингити, енцефалити и така. Колко често се налага да приемате деца с осложнения след прекарана вирусна инфекция? Ние приемаме 24 часа в денонощието деца с осложнения от вирусни инфекции почти ежедневно. Все пак при нас постъпват за стационарно лечение, за болнично и те вече са с настъпило осложнение. Това означава ли, че има някакъв пик, някакъв ръст регистрирате или? Не може да се каже. Обичайното за сезона не сме наблюдавали завишена заболеваемост. Да. Кога се изписва антибиотично лечение и задължително ли е, когато настъпи някаква такава инфекция, да се започва с антибиотик? Разбира се, че не е задължително. Първо ние клинично преценяме състоянието на детето. Ако е в добро общо състояние, леко изразен фибрилно-интоксикационен синдром, детето има апетит, храни се весело, жизнено е, няма данни за пневмонична белодробна находка. Ако имаме възможност, разбира се, и да направим изследвания, за да диференцираме наличието на бактериална инфекция, това би ни подпомогнало. И обикновено в рамките на 3-4 дена може детето да остане под наблюдение без антибиотик. След 4-тия ден, ако се наблюдава задържане на фибрилитета, влошаване на общото състояние, задържане на физикалната белодробна находка или добавяне на нова продуктивна кашлица, скрачки, тогава вече задължително се налага антибиотично лечение. А кога се пристъпва към стационарно? По принцип при наличие на влошено общо състояние, изразена интоксикация от страна на организма на детето, дехидратация, обезводняване, отказ от храна, тежка пневмония, засягаща 1 или 2 бели дроба, наличие на дихателна недостатъчност, възрастта на детето, подлежащи хронични заболявания, деца с астма, муковисцидоза, неврологични осложнения, ДЦП, сърдечни аномалии. Защо не е препоръчително децата да изкарат едно такова вирусно заболяване на крак? Всеки вирус, знаете, че влошава безкрайно много имунитета и след себе си може да довлече до вторични бактериални инфекции. Така на крак изкарано може да продължи протрахирано, удължено и по-голям е риска от настъпването на тези осложнения, за които говорим. Възстановяването е по-бавно. Вие привърженик ли сте на ваксината срещу грип, специално за да се прилага върху деца и тя по някакъв начин така влияе ли на това децата да не се разболяват или пък разболявайки се да изкарат по-лесно грипни, вирусни инфекции? Да, по принцип съм привърженик на ваксините и грипната ваксина. Има си специфични показания кога да се прилага. Когато детето е най-вече с подлежащо заболяване, особено на дихателната система, също сърдечно-съдовата. Когато една такава инфекция от грипния вирус крие риск за влошаване на основното му заболяване, дори за живота. При деца, които са изложени на
контакт с възрастни или други деца, които биха могли да бъдат източник на инфекцията. Разбира се, ваксината ни би предотвратила всички заболявания през есенно-зимния период, защото не всички са причинени точно от грипния вирус, срещу който е ваксината. Така че ни гарантира изцяло здраво дете през този сезон. Но ако се разболее от щама, който е във ваксината, се предполага, че ще изкара, ако се разболее, поне ще изкара по-леко самото заболяване. Сега подходяща ли е сезона и времето, за да повишим имунитета на децата, или вече сме закъснели? Ами да, по-скоро сме закъснели, но сега в пролетното време може да наблегнем на витамини, плодове, общо укрепващи, въздух, чист. Но сега не е сезона за ваксинопрофилактика и други имуностимулатори. Какво можем да направим, освен да добавяме готови витамини? Може да засилим естествените витамини с плодове, зеленчуци, разходки на чист въздух, да укрепнем общо организма на детето. Децата влияят ли се от смяната на времето, от преминаването от по-студено към по-топло, така нареченото състояние пролетна умора? И то как се преборва при тях? При децата обикновено рядко го наблюдаваме, освен при по-големите, учениците особено. Те бързо се адаптират към такива промени. При тях особено, като при хубавото време, те излизат навънка, играят, това стимулира общото им състояние, физическата активност, имунитета, тонуса. Така че без медикаменти допълнителни преодоляват, ако има такова състояние при тях, като пролетна умора. Кои деца в коя възраст са най-податливи на тези вирусни инфекции сега? Разбира се, най-малките, кърмачетата и децата до 2-3 годишна възраст. Учениците също поради контакта също са податливи, но като цяло винаги най-рисковата група е от 0 до 3-4 годишна възраст. Тези операции по този нов метод, с тази техника, достъпни ли са до обикновения българин? Много важен въпрос. Стигнахме до цената на процедурата. Сега, така или иначе, тази нова техника е все още една скъпа техника. Здравната каса в България покрива операцията, принципно не покрива имплантацията на интраокуларната реща, респективно не покрива действието на фемтосекундния лазер. Развитието на този лазер е показало, че цената на процедурата, на консумативите, които са необходими за тази процедура, непрекъснато пада. Аз смятам, че вече много хора в България се интересуват и си позволяват тази операция, но с падането на цената тя ще бъде още по-достъпна за масовия пациент. Можем ли да конкретизираме към момента колко излиза една такава операция? Действието на фемтосекундния лазер е в границите на около 5-600 лева. В различни клиники различна цена. Катарактата представлява помътняване на естествената леща на окото и единственото лечение е операцията. Естествената леща се премахва и се заменя с изкуствена. Само допреди няколко години катаракталната операция е била извършвана ръчно, с скалпел, шевове и понякога тежки усложнения. Първите операции, на които аз съм учен и които аз съм практикувал, бяха операции с около 15-16 мм разрязване на очната ябълка по роговицата на окото.
След това не бяха измислени още интраокуларните лещи и пациентите ходиха с едни тежки и дебели очила, може да си спомняте едни големи бинокли. Така, в последствие се откриха вътреочните лещи, но операцията се извършваше отново през този голям разрез и се слагаше твърда леща, с която пациентите се възстановяваха в доста голяма степен, но имаше усложнения от рода на голям астигматизъм, диоптри, все пак се получаваха късогледство и далекогледство поради неточности в изчисленията. Еволюцията на техниките продължи в аспект намаляване на разреза. И той мина през няколко степени от около 5 мм, после се намали на 3,5 мм с меките лещи и сега работим вече под 2 мм отвори. Този разрез позволява едно много бързо и пълноценно зарастване буквално за дни. Значи много хора, работещи, без физически усилия, се връщат към обичайната си работа буквално на 3-4 ден след операцията. Ние го наричаме бърза зрителна рехабилитация. Много бързо пациента се връща към ежедневните си задължения. Дали ще са в домакинството или служебни. Режим пак има. Той е значително по-лек. Разбира се, тук има един чисто български феномен. Аз съм разговарял с един американски лекар, който ми каза след посещението си в България: вие сте интересни хора като психология. На един американец, ако му кажеш дига и 5 кг след операция, той дига най-много 2. На един българин, като му кажеш дига и 5, той дига най-малко 10. Така че режима е нещо, което е наистина леко. Той се свързва с добра хигиена и капане на капки след операцията и ограничение за няколко дена, така около месец, в дигане на физически усилия, равнява се на дигане на не повече от 5 кг тежест.